They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Всички в училище говорят за избора на кралски ученически съвет. Но има само един явен избор за председател. Няма друг конкурент. Отново, Apple White. Блонди, само защото нямам конкурент, не означава, че няма да извоювам короната си. Ще използвам времето за дебати, за да направя плана ми за кралските танци, за набиране на средства, кралски доставки на запаси, кралските това, кралските онова и кралските бла-бла-бла. Няма ли да е супер, ако и някой друг? Ще го направя. Кандидатирам се срещу Apple за председател. Я пак. Гласувай за Мади! Гласувай за мен! Шапки срещу корони. Изберете, Мади. О, здрасти, Рейвън. Гласувай за мен! Да каде? О, леле бошки, толкова ти благодаря за тази значка. Ние пак сме тук, уважаеми приказни герои в Ever After High и дебатите за кралски ученически съвет. Първият ни въпрос е към Apple White. Защо някой не би избрал теб? Позволете да кажа, че ще ръководя училището, както бих ръководила бъдещето ми кралство. Перфектно! Браво! Мади, въпросът ми към теб е: защо се кандидатира срещу Apple? Да не би да си луда? О, да! И благодаря, че забеляза. Щом катеричката яде жълъди, но не пържоли. Колко вода ще напълни езерото? Сериозно ли? Нали я чухте? Apple е председател твърде дълго. А Мади е луда! Аз имам една удивителна идея. Бих бил много благодарен, ако съвета може да разшири малко вратите за по-едричките от нас. Мисля, че ще го уредим, но трябва да се консултирам с моя съпредседател. Ако пещерата на мечката е отворена така широко, ще можеш ли да промениш течението на отлива? Съгласна съм.